Татко, ние ти благодарим. Благодарим ти, Господи, че имаме Теб в живота ни. Дори и ние да не съществуваме, Господи, Ти съществуваш и то вечно. Ти си Бог. Преди ние да сме били, Ти си бил, Татко. Благодарим Ти, Святи Дух. Благодарим Ти, че тези дълбоки корени си насъдил в сърцата ни, Татко. Че не сме важни ние. Важен си Ти. Важен си Ти. Важен си Ти. И пророчески дом ще те познава като Господар. Не само като Бог. Важен си Ти, за да може и слугите Ти, Господи, да се вкоренят в името на Исус. Във важният, вкоренени, непоклатими, устояващи във всяка буря в името на Исус. Не излизащи от Неговата дума, понеже е Господар. Всичко трепери поради гласа Ти. Благодаря Ти, Святи Дух. Благодаря Ти, Святи Дух, че ни помагаш. Издигаме Те, Святи Дух. В името ни Исус. Дори демоните казват: махни се от нас, Сине на Всевишния. Дори те не те понасят, Татко, защото си важен. Но ние ще стоим в Тебе, защото Ти си решил да стоиш в нас, дълбоко в сърцата ни. Сърцето ни принадлежи на Тебе. Сърцата на пророчески дом принадлежат на Господа, не на човеците. Не на човеците. Казваме да на Господа в името на Исус. Не на човешкото казваме да на Господа. И това, което Господно в името на Исус. Издигаме Ти, Исус, на по-висока почет в сърцата ни. И Ти благодарим, Святи Дух, че нищо под небесната няма да ни плаши. Нито сила, нито началства в името на Исус. Ти си ни запазил като време, като това в името на Исус. Ти си ни запазил, Господи, и ще ни научиш да не си служим нищо човешко, нито с умовете си, нито с човешки мисли, нито с човешко сърце да Ти служим, в името на Исус. Издигаме Те, величаеме Те, Господи, нито с душите си няма да Ти служим. Ще се почиват душите ни, ще ги накараме да се почиват в Тебе в пълна увереност. В името на Исус. В мощното ни Исус. Заповядвам в мощното ни Исус. Всяка душа да има страх от Господа, се почива в пълна увереност в завършеното дело на Неговото Слово в името на Исус. Смъване на всяка лъжа на дявола, и който пречи растежа на всяка душа да спре да се доверява на Господа за самата себе си като душа в името на Исус. В мощното име Исус. По духа ходим, по духа живеем, казва. Духът е, който дава живот. В името на Исус за всяка душа, в мощното име Исус. В мощното име Исус. Има живот, вечен живот за всяка душа. И свободата на всяка душа е в духа на Господа да си почива. Не да блуждае, не да се бунтува, но да си почива с пълна увереност. С всеки изминал ден пророчески дом ще расте в пълна увереност за душата си, за душите на децата си, в Господа в името на Исус. С непоклатимо сърце, в мощното ни Исус. И ще виждате враговете ви как бягат. Тогава ще виждате Бог как се движи и прави невъзможното възможно за вас. В името на Исус. Издигаме Ти, Исус, в това място. Това място е Твое, този дом е Твой, ние сме Твои деца сме и Ти благодарим, че ще ни служиш. Ще се грижиш за нас. Благодаря Ти, Господи, няма да Ти пречим. Величаем Те, Святи Дух, и Ти благодарим. Благодарим Ти, Святи Дух. Величаем Те. Може да се настаните.
да седнете по местата си. И ти благодарим. Халелуя. Ширике. Благодаря ти, Святи Дух, че ти ще ни проповядваш, ти ще ни говориш. Отвори сърцата ни, да имаме чуващо сърце, а най-вече покорно сърце. Да нямаме изгубени години, да нямаме рани, понеже в Твоите рани сме изцелени. В името на Исус. Издигаме Те, Святи Дух. В Твоите рани бяхме изцелени. Ти си промислил помазание. Ти си промислил лекарство, Господи. Ти си лекарство за всяка една душа. Ние ще пием от Твоята кръв. Ние ще се храним с Твоето Слово, като се покоряваме на Словото Ти. В името на Исус всеки ден ще се храним здравословно. В името на Исус. Кажете амин. Ще се храним с единствената храна. Словото на Бога. Като се покоряваме на Словото на Господа. Казваме не на всичко, да на Словото на Господа. Боже, благодаря Ти, Господи, че ни обичаш. Благодаря Ти, Господи, че си ни избрал. Благодаря Ти, Господи, че няма да ни отмести никой. Благодаря Ти, Господи, няма да отмести никой от Твоето присъствие. Нито лъжа, нито мисъл, нито нечестива мисъл няма да ги отмести, Татко. Моите брати и сестри, прилагам кръвта Ти, мъдростта Ти върху тях. Пази ни, Святи Дух, и ни дай мъдрост да ходим стратегически мъдри, да излизаме през всяка пустиня със силата на Святия Дух. През всяко изпитание да излизаме като повече от победители в името на Исус, ценейки вярата си, която е по-скъпоценна от всичките богатства на този свят. Вярата ни в Господа, вярата на Господа, в името на Исус. Ние Ти благодарим, Святи Дух, че ще живеем. Благодаря Ти, Святи Дух, че за нас е много по-важно вярата да опазим, попрището да свършим, да извървим пътя си с Тебе. Това е най-важното богатство на тази земя. Това е най-важният призив в живота ни. Днес искам да Ви споделя нещо, което е много важно, което е важно за всеки един от нас. От тук се рестартира виждането ни как да живеем в пълнотата на Бога и да не допускаме враговете на Бог да дойдат в живота. Днес ще Ви говоря за силата на чисто сърце. Силата на чистото сърце. Тук ли сме всички? Радвам се. Добре дошли всички в Божия дом. Аз се радвам да ви видя тук. А най-вече Бог много повече се радва за всеки един тук. Защото сте много ценни за царството. Защото сте възлюбени от Господ. Бог ви обича. Бог ни обича. Дори целият свят да ни не обича, Бог ни обича. Бог ни е насъдил. Бог ни пази. Бог се грижи за нас. Бог е нашия баща. Осиновени сме чрез кръвта на Исус. Ние в Сина сме защитени. Ние в Сина, в нашия Господ, имаме живот изобилен. Извън Христос няма живот. Ние стоим в Неговото Слово. Неговото Слово ни държи. И затова трябва да имаме свободни сърца винаги. Само за Него. Сърце само за Него трябва да имаме. За нищо друго. И искам да запазим сърцето си за Него.
По този начин ще запазим и всеки един до нас, който ни подарява. Защото когато в сърцата ни е Господ, Той ще запази сърцата на хората около нас. Защото хората ще видят Господ в нас. Искам да ви прочита нещо, което е много важно. Това, което ще ви прочита, аз съм го писал, размишлявал съм върху тези неща, живял съм ги и съм ги осъзнал тези неща. Човек, когато приеме Господ, запомнете го това нещо. Хубаво, че се записва. Човек, когато приеме Господ за свой спасител чрез вяра, не само се спасява, но се новоражда. Запомнете го. Не само се ражда, но се новоражда. Новоражда. Това са две различни неща. Когато се раждаш, ти се раждаш от родителите си. Но когато се новораждаш, роденото от Бога побеждава, света казва. Това означава, света не може да те победи. Ти надделяваш в света. Побеждаваш света отвън, света в себе си. Побеждаваш го. Защото си роден. И Бог ни е дава ми власт над цялата сила на врага. Когато ти си новороден, ти си най-силната личност, която е овластена да владее в този свят. Исус го каза. До Йоан Кръстител и след това най-малкият в небесно царство е по-голям от Йоан Кръстител. Това означава, че много по-властна сила има този, който е част от небесното царство, този, който е новороден. Това означава, че дава ми власт над цялата сила на врага. И това трябва да разберем, че божествената цяла сила, която беше в Христос, тя е в нас. След като Той се възнесе, тя е в нас. Ние трябва да владеем всичко в нас. Ако не умеем да владеем в нас, Бог няма да ни даде отговорност да владеем и около нас неща. Трябва да умеем и да постоянстваме да владеем нещата в нас. Да владеем себе си. Духът, плод на духа е себевладение. Той проистича от Святия Дух. Той не проистича от нас. Той е в нас, Святия Дух, но проистича от Святия Дух. И този плод, когато е в нас и е озрял, то се проявява. И ние започваме да се себевладеем. Не защото аз по-човешки може да се себевладея, а защото този плод е озрял като сила в мен и ме владее. Защото аз вярвам, че Бог ми е дал сила над цялата сила на врага. Над цялата сила, над падналото естество, което някога ме е държал в провала ми, в грешките ми, в неуспехите ми. И затова трябва да вярваме не само в плода на себевладение, трябва да вярваме в плода на любовта, като не спираме да изразяваме тази божествена любов. Защото тя е Божията любов, изляна в сърцата. Трябва да вярваме в Божият мир. Трябва да вярваме, да бъдем миротворци. Трябва да бъдем хора на мира. Трябва да бъдем хора на верността. Не защото сме верни, а защото верният живее в нас. Поради плода на Святия Дух. И ние трябва да ги ценим тези неща. Искам да ви прочита тези неща. Човек, когато приеме Господ за свой спасител чрез вяра, не само се спасява. Това означава, че не трябва само да вярваме, че сме спасени. Но трябва да владеем. Небесата са Господни, но земята е дал на човешките синове. Това означава, че ние да владеем чрез Божия Дух. Божия Дух чрез нас да владее. Тези, които се управляват от Божия Дух, управлявани са от Божия Дух, те са Божии синове дъщери. Не управляват. Ние не сме господари над Божия Дух. Господар е над нас Святия Дух. Ние сме му помощник. Помощници, като го следваме в това, което Той ни води. Той ни води в покорството на Христос. И Неговото покорство трябва да расте в нас. Спрямо Неговото Слово, което е Христос. Спрямо Словото на Святия Дух, което е Христос. Трябва да расте в нас. И ние трябва да го вярваме това нещо и да го упражняваме всеки ден. Не само се спасяват, но се новоражда. Става ново създание.
граждани на небето. Запомнете, ние вече сме граждани на небето. Небето е в нас. Царството му е в нас. Ние сме граждани. Бог е записал имената ни на небето. Той те познава по име. Той казва Тюркян, той казва пастор Мария, той казва пастор Митко, той казва брат Борко. И той знае имената ни. Той ги е записал, понеже сме повярвали. Ние имаме паспорт. Ние сме вече поданици не на земята, но на небето. И когато се движим, ние трябва да носим небето, ние трябва да носим царството. И да нямаме нищо. Ние сме в този свят, но не сме от този свят. И има ново, когато се новородим, когато се спасим, имаме ново сърце, имаме нов ум Христов. Слушайте внимателно сега. Имаме ново сърце, имаме нов ум Христов. Но както е на земята, не разпознава автоматично, че има и че има мисли и родители, но в процеса на своят растеж от дете става син или дъщеря и разпознава себе си и родителите си. Виждате ли? Това означава, че в естественото ни състояние, когато се раждаме, не можем да ги разпознаем, че имаме мисли, имаме родители. Затова някои хора отиват, осиновяват си деца и децата не знаят, че им са родители. И мислят, че тези, които са ги осиновили, те са ги родили. По същия начин в духовния свят е така. И ние трябва да разпознаваме нашите стари мисли и трябва да разпознаваме новите ни мисли, които са Христови мисли, които са Негов ум, което е според Неговото сърце. И трябва да го разпознаем трябва да разпознаваме нашата нова идентичност, нашата стара идентичност, която трябва да разпознаваме стария Адам в нас, трябва да разпознаваме новия Адам в нас, който е по образ на Христос, който трябва да се обновява всеки ден в нас. Дори външният ни човек да тлее, вътрешният човек трябва да бъде силен в нас, да заякваме, да се обновяваме вътре в нас. Ясен ли съм? По този начин е и в духовния свят. Се новораждаме и врагът, слушайте внимателно сега, и врагът и тъмните поднебесни сили се опитват чрез нашето старо мислене, човешко и ни атакуват. Чрез нашето старо мислене ни атакуват чрез лъжи да попречи да познаваме ума на Христос. Виждате ли? Той ни атакува чрез нашите собствени мисли. Врагът използва нашето мислене, когато се подчиняваме на нашето човешко мислене, дори да изглежда добро, но когато ти следваш твоето добро, това вреди на тебе. Това вреди на нашето естество, на нашето духовно естество. Пречи ни да расте, защото още се влияем от нашите мисли. Моите мисли са по-високи от вашите, казва Словото. Аз мисля за вас, за мир, бъдеще и надежда. Виждате ли? Понеки път, когато общуваме с хората, ние трябва да разпознаваме доколко хората са изградени в Божият мир и доколко хората са изградени, още в това човешко естество и се проявява в тях. И затова трябва да работим върху себе си. И ако усещаме, че не сме достатъчно изградени в Божият мир и не действаме според Божия мир, това означава, че трябва да работим върху себе си. Но когато изграждаме се, имаме изграден мир и знаем как да устояваме в мир в трудно време, защото на земята нещата не са винаги слънчеви. И има и проблеми. Ние трябва да умеем не само да преминаваме през проблемите, но и да разрешаваме проблемите. Както нашите, когато нямаме мир в себе си, като изповядваме и оставяме, за да намерим милост, казва Словото, така и на хората, да стоим до тях
в трудно време да светим чрез Божият мир в нас, защото Той е плод на Святия Дух. Той е плод на Святия Дух. Ако сме изградени в това, ни трябва да стоим в трудно време. Когато светим, когато някой не е изграден, примерно, и ти стоиш до него, стоиш и ти ставаш пример, ти ставаш светлина за него. Христос свети чрез тебе за него. И Христовата светлина започва да го изобличава и той започва да осъзнава, наистина този човек ми влияе добре, наистина сгреших, много неправилно се държах пред него. И започва съвестта му да го изобличава, понеже не е прегоряла. Хората в света, съвестта им е затворена. Още, може би, не са приели Бога, но хората, които са в Бога, не трябва да допуска съвестта им да бъде преогорчена към духа на Господа, да не бъде преогорчена към самите себе си, да се затварят в себе си, че няма изходен път. Има изходен път за всеки на земята. И ние трябва да стоим до правилни хора, за да може правилно да растем. Трябва да сме свързани правилно, за да работи нещо правилно. Ако махнеш от колата ремъците на колата, мотора, мислите ли, че почне да тръгне? Няма да тръгне. Но ако ги свързваш правилно, ще тръгне, нали така? И по този начин трябва да бъдем всичко свързано правилно. С правилните хора, правилните неща. И ние трябва да търсим хора на мира, трябва да търсим хора на любовта, хора на вярността, за да може да потръгват нещата с Божия дух. Там е Божия дух. И да се свързваме и да почитаме такива хора, между другото. Почитайки хората, почитаме Бог в хората. Дори когато не ни почитат, а ние почитаме, Бог почита хората чрез нас. Тях почита. Но доколко те го осъзнават, вече това е тяхно решение. И искам да ви прочита и това. Чрез лъжа врагът се опитва да попречи да познаваме ума на Христос, който Господ ни подари. Господ ни е подарил своят ум, да ходим според Неговите мисли. И той, врагът, се използва лъжите, за да ни попречи да живеем и да растем, да растем. Когато расте духовният ни живот, ще расте и радостта ни. Ще расте и мирът ни, ще расте и праведността на Бога в нас. Понеже Божието царство е радост, мир и правда в Святия Дух. И когато мирът ни, радостта ни все повече расте, хората ще видят, че сме част от царството на Бога. Част от Неговата правда. Ще виждат царството на Бога в нас. Ще разпознават, че сме синове на това царство. Синове и свещеници и синове и дъщери на този цар, който е Исус, който е Господар. Но врагът използва лъжите. Затова човек трябва да си пази от мислите си, да ни живее според своите стари мисли. Защото, когато се посветим чрез вяра да мислим както Исус мисли, ще постъпваме правилно във всяка ситуация спрямо нас. Тогава ще постъпваме така, както Исус мисли, тогава ще почнем да постъпваме правилно, така както трябва както мисли Христос, така както Той би постъпил. И врагът се страхува и да не научим и хората по този начин. Тогава ще има много Господни подобни на Исус, живеещи чрез Неговите мисли и ум на земята, носейки царството на Бога. И царя в царството, носейки царството на Бога и царя в сърцата си. Виждате ли? Носейки царството на Бог и царя в сърцата си. Мястото, сърцата ни не принадлежат на нас. Запомнете го това нещо. Сърцата ни принадлежат 100% на Господа. Там Господ трябва. Духът на Господа не е само върху мен, не само до мен, но в мен. Той не принадлежи на Христо. Той не принадлежи на никой един. Нашите сърца принадлежат на Господа. Да обичаш Господа с цялото си сърце.
Не 99%, но 100% трябва да го обичаш. Да го обичаш 100%, той да вземе кормилото, сърцето и да го управлява. Той да го управлява. Той да те води. Духът на Господа, Той да те води. Павел каза, аз умрях и животът, който го живея го с вярата на Божия Син. Виждате? С вярата. Вярва, че Той е умрял. Един човек, когато умре и сърцето му, поради това, че е спряло сърцето му, затова е умрял. Ние трябва да имаме сърце за Господа и за нищо друго. Само сърце за Господа и за нищо друго. Имаме ли Господ, имаме всичко. Защото това е 1 Коринтияни 2 глава 16 стих. Защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А не имаме ум Христов. Ние като новородени и спасени имаме умът на Христос. Колкото четем Словото, колкото виждаме Той как е мислил, как е действал и колкото размишляваме върху Словото, този ум се развива в нас. Той израсва в нас. И колкото се покоряваме на Словото Му, Той повече и повече мислим, както Той е мислил на тази земя. Щом имаме виж, както мисли човек в сърцето си, каквито са мислите на сърцето му, такъв е и той. Това означава, че ако мислите на Христоса в сърцето ни, така и ще мислим и така ще общуваме с хората, така и ще говорим с хората. Този, който е, Исус го каза, този, който от този свят земно говори, но този, който е отгоре, говори, небесно говори. И затова трябва да внимаваме какво допускаме в нас и кой говори чрез нас. Трябва да разпознаваме. И когато разпознаваме, трябва да пазим сърцата си само за Господа. И когато усещаме, че нещо не е в ред в нас, трябва да се извиняваме, трябва да си искаме прошка и да кажем, че това не бях аз. Това не беше част от Христос. Това беше част от някакъв стар човек, който се опитва пак да се домъкне в мене. Да, пак да ми сложи мръсните дрипи, мръсните неща. Въпросът е, че Божието Слово ни учи как да ходим в чистотата на Неговото сърце. Учи ни как да ходим в Христос. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Матея 5 глава. И трябва да разберем, че за да имаме чисто сърце, що имаме сърце, трябва да имаме чисто сърце. И що имаме чисто сърце, имаме чисто сърце, ново сърце, трябва да пазим сърцата си чисти. Когато отивате в къщите си, как домовете си, когато виждате мръсно, почиствате, подреждаме. Жена ми, когато се прибере вкъщи, веднага гледа в къщата как е чисто ли, за да изчисти. И когато нещо не е наред в мене или в нас, ние трябва да кажем, нещо не е наред в мене. Трябва да проверим себе си вътре в себе си. И понякога трябва да, ако сме сгрешили, да кажем, Господи, прости ми, извинявай, мълчиме, водиме. Всеки греши в този свят. Но не всеки е осъден в този свят. Запомнете го това нещо. Дори хората в света, където са, те не са осъдени. Невежеството, което лъжите на врага дявола, ги лъжи, той ги осъща чрез тези мисли, като отхвърлят Христос. Той дойде не да осъди, но да спаси света. Въпросът е, че човек чрез вяра се освобождава от всяко осъждение, когато вярва в Христос. Когато вярва и дава тази вяра да живее в Него. Този Христос да живее чрез Него. И затова те, понеже са възлюбени и животът започва да тече в нас, на Неговата любов в нас. И ние трябва да пазим сърцата си много. Тук съм писал някои неща, които са много важни и трябва да ги запомним. Да обичаш Господа е да обичаш Господа повече от душата си. Може да си ги запишете. И да обичаш Господа е да обичаш Господ повече от това, което обича душата ти.
Това са много важни принципи. Пишете си ги, защото са много важни. Врагът се цели да поврежда Божите деца. Да нанася. Защото, вижте, аз мразя греха. Мразя го, защото Бог ме научил да го мразя. Мразя греха, но много повече мразя последиците на греха, затова мразя греха. Защото от последиците много трудно се излизат. Може с години да не излизаш. Защото там Бог ти определя последиците. И ти трябва да покажеш определена постоянство на вярност, докато Бог те изцеди напълно от тебе и да види, че действително доверяваш ли се на Неговата вярност. Да те изпитва, докато осъзнаеш, че ти си напълно зависим от Него. Последиците на греха са много по-отвратителни, защото вижте, когато грешиш, съгрешаваш, нищо не ти се слуша, защото за една минута го съгрешаваш и го правиш и викаш, нищо не ми се слуша. Но това е лъжа. След това има последици. Последици са много по-лоши и по-отвратителни. Не можеш да се отървеш от тях. Единственият начин, като почиташ Словото и се покоряваш на Словото, дори да не ти харесва, дори да не го желаеш, трябва да го направиш. Дори душата ти да не го иска, но ти трябва да го направиш заради духа, за да останеш в духа. А не в душата си. Оставайки в душата си и съобразяваш се с нея, ти се съобразяваш да останеш с раните си в душата си. И ги задържаш в тебе. И блокираш състоянието си. Духовното си състояние го блокираш. И Павел вика, не с мляко ви храних, не с твърда храна. С мляко ви храних и пак не можехте да приемете. И затова много е важно да разпознаваме тези неща. Тези неща, за да не допускаме тези врагове, които са врагове на Бога, всъщност вече са и наши врагове, защото сме Божии деца, и те се опитват да завличат под вечното си осъждение и душите на хората, да ги поробват, да ги измъчват. Но Бог ни е дал благодат и сила, вярвайки в Него, не само на небето да ни е добре, но и на земята. Душите ни да ходят свободни. Душите ни да си почиват всеки ден в пълна увереност прямо Господа. Сърцето е център на цялото ти същество. Запомнете го това нещо. За да поддържаш чисто сърце, трябва да живееш и мислиш така, както мисли Христос. И да постъпваш според Неговите мисли. Не да мислим така, както сме мислили преди, но да мислим така, както мисли Той днес. Както Христос мисли днес. Святия Дух казва, днес, ако чуеш гласът ми, не закоравявай сърцето си. Ние трябва да имаме меко сърце за Святия Дух и да го поддържаме. Чисто сърце за Святия Дух и да го поддържаме. За да може Святия Дух да продължава да ни говори. За да не ни се закорави сърцето. Когато ни се закорави сърцето, Святия Дух ще ни говори, но ние няма да го разпознаем, че е Той. Ние ще помислим, че някой друг ни говори, ще чуваме други гласове и ще ги прибавим, че Святия Дух ни е говорил. Ще започнем да бъдем по-чувствителни към душата си и душата ни ще ни говори. И враговете от тъмните поднебесни сили ще почнат и те да ни говорят на душата. И ние ще мислим, че Духа на Господът ни говори. Защото врагът се представя дори на светъл ангел. И знае, когато човек падне под душевно състояние, знае как да го привлече. Той не може да дойде до тебе, защото си духовен. В духа си. Но когато си в душевно състояние, ти си под неговата власт. Той те вижда слаб и започва да се приближава до тебе, защото ти влизаш в неговите територии. Не забравяйте, че съсипа живота на Лот. Защото Библията казва, че Лот е бил праведен по душа. По душа, не по дух.
И трябва да всеки ден да искаме прясно слово от Господа. В Матея 6-11 глава се казва: дай ни днес всекидневния хляб. Това означава, всеки ден трябва да чуваме от гласа на Господа, но трябва да поддържаме сърцето си чисто и меко за Святия Дух. Трябва да го поддържаме, да го пазим. Всичко, що пазиш, пази сърцето си. В него са изворите на живота. Виждате ли? Когато запазваш сърцето си чисто, ти запазваш извори, чисти извори в себе си. Не говоря когато запазваш парите си, не говоря когато запазваш семейството си, не говоря когато пазиш ли сърцето си, пазиш Господа в сърцето си. Изворите са там. Тогава ще може Господ да пази семейството ти, ще може и да запази парите ти, защото Той ще ги управлява. Не ти ще ги управляваш. Не защото аз ще управлявам семейството си, а Господ ще управлява семейството ми чрез мен. Защото главата на мъже е Христос, каза Словото. Говоря от неща, които съм ги преживял и от опит ви ги обяснявам. Затова трябва да разширим сърцата си. До сега, ако са били гладни сърцата ни за Господа, много повече трябва да му даваме място. Много повече да му даваме място. Като не се съобразяваме с нищо. А като се покоряваме на Словото му. Колкото повече се покоряваме на Словото му, толкова повече светлината на Христос ще свети в живота ни. Не защото сме много покорни, а защото Христос е покорен. Защото Христос е покорен. Защото Христос е покорен. Същия Дух живее в нас. Както е Той, така и ние сме в този свят. Според Неговия образ. И затова ни трябва да се съобразяваме с нашия образ. Когато започваме да се съобразяваме с мислите си, ние се съобразяваме с нашият образ. Казваме, това така стана, ония така каза, ония така каза, ония така каза. И започваме да ги симулираме нещата в нашето мисли. Не е важно кой какво е казал. Важно е, че всеки има нужда от промяна. Важно е, всеки един има нужда от милост. Важно е, че всеки един има да се възстанови. Бог каза, аз съм възстановител на развалини. Бог каза, аз съм канара, който никой няма да може да се поклати от тази канара. Затова трябва да внимаваме и да поставим Бог в центъра на сърцата ни. В центъра на управление на сърцата ни. Да обичаш Господа с цялото си сърце, с всичкия си ум, с всичката си сила, с всичката ни сила. Ти аз не сме господари на нашите сърца. Ние сме настойници на това сърце. Той е господар на сърцето ни. А ние сме слуги в Неговия дом. Слуги на свободата на Неговото Слово. Защото е господар. Както в дома си, така и над нас и в нас. Амин. Кажете амин. Както в нас и в дома си и до нас. Той е господар. Той е господар. Не сме сами в този свят. Той е господар. Всеки иска децата му, когато се прибере, да го почитат като родител. Нали така? Да го уважава. Бог иска да го почитат, да го уважават. И като баща, и като Бог, и като господар. Но повече трябва да го ценим и като господаря на свободата. Защото Той ни позволява свободно да се движим. Свободно да се движим. Движиш се, враговете ти може би около теб, зад теб, насякъде, на работните места, но не могат да те докоснат, не могат да докоснат това, което Бог ти е дал. Защото ти се движиш с Него. Те, когато виждат Него, те не виждат теб, те виждат Него в теб. И затова трябва, и те не се плашат от теб, те се плашат от Него в теб. Защото те враговете му и които са твои, виждат Него в твоето сърце.
Бог живее в сърцата ни. Някой разбира ли го това нещо? Божия дух живее в сърцата ни. Чрез дадени ни нам Святия Дух изля духа си в нас. Подпечата ни. И нямаме друг живот. Единствен живот. И това е вечен живот. И това е духът на Господа. Святия Дух живее в нас. И не може да се съобразяваме. Дори не ни е позволено да се съобразяваме с друг живот. Той е достатъчен. Той е Ел Шадай, повече от достатъчен. Ти когато осъзнаеш и вкусаш и си преживял този живот, ти нямаш дори вкус за друг живот, нито светски живот. Дори със собствения си живот нямаш вкус. Нямам вкус за собствения си живот. Не харесвам стария си живот. Трябва да се влюби в Господа с непоклатимо сърце. Сърцето е измамено. Това е Еремия 17:9-10. Еремия 17:9-10. Сърцето е измамено повече от всичко и е безсилно. Кой може да го познае? Аз, Господ, изследвам сърцето, изпитвам вътрешностите, за да дам на всеки го според пътищата му, плод на делата му. Виждате ли? Бог изпитва сърцата ни всеки ден. Бог изпитва в сърцата ни всеки ден. Вътрешностите ни изпитва. Дали още горят за Него? Дали са още Негови? Дали го поддържаме все за Него, това сърце? Дали Той е важен за това сърце? Всеки ден, все повече иска да бъде по-важен за твоето сърце. Все повече иска Той да бъде важен за теб. Най-уникалната личност. Той е животът. И ние трябва да ценим този живот. И трябва да допускаме, че има нещо по-ценно от Него и по-важно от Него. И като повика множествата, Господ Исус им каза, това е в Матея, 15 глава, 10 стих до 20. Вижте какво казва сега. Повика множествата. Тук не се казва повика учениците, повика множествата. Това включва и учениците. Това означава, че някои хора може да кажат, ама това е само за множествата, не е за учениците. Не. Но учениците са част от множествата. Той, когато искаше да говори само за учениците, той казваше само за учениците. Това включва и учениците, и всички. Това значи, че самите ние, като Негови ученици, трябва да продължаваме да пазим сърцата си. Трябва да поддържаме сърцата си, да ги освещаваме. Жена ми, като идва от работа, чисти. Викам, не да чистиш. Не е мръсно. Не, трябва да е чисто, хубаво да мириши. Трябва да мириши хубаво, приятно да ми е, вика. И така по някакъв път ние трябва да преглеждаме, да стоим в молитва и да кажем, Господи, помогни ми, ако нещо съм допуснал нещо днеска, изчисти ме, искам да изповядам, не искам да имам последици от греха, не искам да живея в невежество. Ти си ме призвал да ходя в светлина, да нося светлина, да живея в светлина и да носиш светлина. Това са две различни неща, но не трябва да бъдат разделими. Вижте, не трябва да бъдат разделени. Да носиш светлина, ти можеш да носиш, но можеш да не живееш в светлина. Може светилника ти да угасне. Бог не ни е призовал само да носим светлина. Бог ни е призовал да сме в светлината Христос. Трябва да свети живота ни, защото хората,
когато общуваме, те не ни гледат какво им казваме, те гледат поведението ни, те гледат начина на живот, как живеем. По този начин разбират и разпознават, че Христос е в нас. Хората са изморени от себе си в този свят, да виждат себе си в себе си и не знаят как да излязат, понеже не са срещнали Христос. И като виждат и християни, когато не знаят как да стоят в Христос или не разпалват сърцата си все повече да живеят само за Христос, това ги кара да се чувстват отчаяни хората. В света не могат да намерят и при Бога идват, и при Бога не могат да намерят. Това повече ги затваря, че един вид няма надежда за хората. Надежда има и това е само в Христос. Но ние трябва да ценим Христос все повече в сърцата ни. Трябва да живеем чрез Христос. И Павел каза, няма да живея, Христос живее в мен. И живота, който го живее го с вярата на Божия Син, понеже ме възлюби. Слушайте и разбирайте, Исус каза. Не това, което влиза в устата, осквернява човека, а това, което излиза от устата. То осквернява човека. Тогава учениците се приближиха и му казаха, знаеш ли, че фарисеите се възмутиха, като чуха това слово? А той в отговор им каза, всяко растение, което не е насаден дил, моят отец ще се изкорени. Всяко растение, което не е насадил моят небесен баща, ще се изкорени. Той е земеделец, той знае как да изкоренява. Оставете ги, те са слепи водачи и той им обяснява. Това означава, че има неща, които трябва да ги изкореним. Ако ги изкореним, трябва да направим така, да затворим врата, като сме ги разпознали, че са вредни тези неща в живота ни. След като сме дали да ги премахне, да ги изкоренява, да ги обрязва Духът на Господа в нас, Духът на Отец в нас, трябва да пазим сега почвата, сърцата ни, тези корени, да не ги допускаме пак да дойдат в живота ни. И Исус казва, а той каза, и вие ли още не проумявате? Не разбирате ли, че всичко, което влиза в устата, минава през корема и се изхожда навън? А това, което излиза от устата, произхожда от сърцето и то осквернява човека. Това означава, че макар и те бяха ученици, но не са го проумявали, не са го осъзнавали, че ти можеш да си вярваш, но можеш да отвориш врата същите неща, които някога са били в тебе и да се върнат по същия начин в тебе, да отвориш врата и те да влязат в тебе. Словото казва, Исус казва, нечистия дух като излезе, и те са били ученици, не са го разбирали това, не са го проумявали. А то не е до проумяване, то е до вяра. Трябва да вярваш, както Бог те освобождава, така и да вярваш, да пазиш сърцето си, да пазиш домът му, да пазиш храма си, тялото си, сърцето си. Трябва да го пазиш и трябва да проумяваш това нещо, да го пазиш. И те не са го проумявали, не са го разбирали, те са били като нас, вярващи ученици. И трябва да пазим сърцата си по този начин. А това, което излиза от устата, произхожда от сърцето и то осквернява човека. Защото от сърцето произхождат зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули. Тези неща, които оскверняват човека. А да ядеш с неизмити ръце, то не осквернява човека. И разбираме, че тези неща, тези зли неща, с които враговете ни си служат, да ни покварят, да ни съсипят, ни трябва да ги допускаме в сърцата ни. Ни трябва да ги допускаме в живота ни, да ни повреждат. Сърцето ни трябва да бъде за Господа, само за Господа. Защото роденото от Бога не съгрешава, казва, а се пази. Това означава, че когато ти се пазиш от тези неща, до сега ако си пазил, трябва да продължаваш да се пазиш.
ако си допуснал грешка, примерно, ти трябва да го осъзнаеш това нещо, да го изповядваш и да започне живота ти да се възстанови. Докато сме на тази земя, има шанс винаги да се променяме, винаги да се възстановим. Радостната новина, че винаги може да се осъзнаем и да дойдем на себе си и да се осъзнаем и да активираме промяната в себе си. Промяната е Христос да се движи в нас и да не допускаме нищо в сърцата ни да идва. А тези неща повреждат човек. Вижте, зли помисли. Това означава, че мислите, които мислим, са зли помисли. Трябва да мислим Божите мисли и да действаме и да живеем чрез тях. Убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули, лъжесвидетелства. Тези неща повреждат човека. Нанасят болести и после смърт. И трябва да пазим сърцата си. В Еремия казва, но ето заветът, който ще сключа с Израилевия дом след онзи дни. Това е Еремия 31-33. След онези дни, заявява Господ, ще положа закона си във вътрешностите и ще го напиша на сърцето им и ще им бъда Бог и те ще ми бъдат народ. Бог е поставил в сърцето си, в сърцата ни закони. Ние да почитаме законите на Господа. Трябва да почитаме закона на свободата на Господа. Трябва да, почитайки закона на свободата, ние почитаме Господа в нас. Понеже сърцата ни са свободни само когато Господ е в сърцата ни. И трябва да пазим сърцата си. Когато пазим сърцата си, роденото от Господа не съгрешава, а се пази. И не съгреша, и лукавия не се докосва до него. Виждате ли? И лукавия не се докосва до него. Що? Защото пази сърцето си за Господа. Не живее според твоето сърце. Дори сърце не живее според своето сърце. Не живее според своето сърце. Живее според сърцето на Господа. Трябва да следваме Господа с тези сърце. Това сърце е за Господа, не е за нас. Единствено трябва да имаме сърце за Господа. Не само малко за Господа, после и за нас да имаме сърце, да си правим нашите неща. Не малко за хората, сърцето ни да бъде и за Господа. Не, само за Господа трябва да бъде. Трябва да бъдем пример, за да може хората да бъдат пример и да видят пример, че както ние живеем, така и те трябва да живеят около нас. Ще включа нов завет, казва Словото. И трябва да имаме завет с Господа, че това сърце само принадлежи на Него. Трябва да имаме посвещение. Трябва да се от време на време освещение, да правим профилактика. Всичко окей ли е с сърцата ни? Всичко там ли е? Всичко наред, което Бог е поставил? Законите си, любовта си, всичко окей ли? Дали охладнея? В последно време любовта на мнозина казва, ще охладнее. Дали е охладняла любовта ми към моя Господ? Или все повече израсва към Него? Като сещаш, че расте все повече, а все повече угасва към всичко друго, а единствено все повече расте към Господ, това означава, че Господ е там. Бог израства, значи. Бог се движи, значи. По глада ти и за любовта ти към Господа разпознаваш, че Господ е там. В Езекил казва, ще ви дам ново сърце, нов дух. Ще вложа вътре във вас, като отнема каменно сърце от плътта ви и ще ви дам меко сърце, да се покоряваме на Святия Дух. Ново сърце, ново сърце, чисто сърце. Това, което го чета, това е от Езекил. Той го е пророкувал и той в Новия Завет. Той даде своето сърце. Буквално Христос, когато е живял на земята и когато се е отминал тази, той показа пример. Той подари ни своето сърце, буквално, за да живеем според Неговото сърце. Нашия пример
Не са сърцата на хората. Не са моето сърце, за пример. Сърцето на Господа ми е за пример. То е пълно с любов. То е пълно с прошка. Ни трябва да задържаме в сърцата си огорчение, ни трябва да задържаме непростително, ни трябва да задържаме в сърцата си обвинение. Това са всички врагове, които врагът по всякакъв начин гледа да те задържи в сърцето ти тези неща. И ти, ако му позволиш тези неща, ти задържаш враговете на твоята баща в себе си, вместо да задържиш твоят Господ в сърцето си, като негов син, осиновен чрез неговата кръв. Вижте какво казвам. Бог казва тук в Псалмите 24:3-4. Кой ще възлезе на хълма? Кой ще възлезе на скалата Господна? И кой, с въпросителен отзаде, кой ще възлезе на хълма Господен? Кой ще застане на неговото свято място? Това е Псалм 24:3-4. Бог казва, кой ще застане на скалата Господна, да стои твърдо на скалата Господна? Кой ще застане на неговото свято място? Онзи, който е с чисти ръце и с непорочно сърце, който не е предал на суета душата си и не се е клел на лъжа. Виждате ли? Това са симптомите. Онзи, който е с чисти ръце и с непорочно сърце. Непорочно сърце. Няма пороци в сърцето му. Няма желание за алкохол, няма желание за наркотици, няма желание за развратен живот. Който не е предал на суета, няма желание сърцето му за суетни неща, за богатствата на този свят. Няма желание за нещата, които са от този свят. Светските неща. Който не е предал на суета душата си и не се е клел на лъжа. Всичко това те задържа в лъжа. Държите да бъдеш упорит в това нещо. Да. И затова трябва да пазим сърцата си. Бог живее в сърцата на хората. Трябва да го съзнаем. Събуждайки се, всяка сутрин ти поради Божията милост се събуждаш. Буквално с тебе, събуждайки се, ти се събуждаш с Господа. Господ се събужда с тебе. Духът на Господа се събужда с тебе. И ние трябва да осъзнаваме тези неща, че дишаме и живеем поради Неговата милост и вярност към нас. Онзи, който ходи незлобливо, който върши правда и който говори истината от сърцето си. Ние трябва да живеем в пълнотата на Неговият мир. Ние трябва да ценим мирът Му. Трябва да ценим любовта Му. По това ще ни познае Бог. Че стоим в Неговата любов към нас. Когато ценим тази любов, тя ще се изразява и чрез нас. Не защото много можем да обичаме, а Той много може да обича. И ни спира да обича. Едно поколение отива, друго идва и все повече и повече. Чрез тази любов спасява хората. Чрез тази любов се грижи за хората. Чрез своята любов се грижи за хората. И ги пази, понеже ги обича. Той обича творението си. Той обича това, което е създал, това, което е новородил. Той обича да се грижи за нас. Ние не можем да се грижим за нас. Аз не мога да се грижа за себе си. Аз не мога да се грижа за себе си. Всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Виждате ли? Ти ако не осъзнаеш, че ти не можеш да се грижиш за себе си, ти няма да осъзнаеш, че не можеш да се грижиш за нищо друго. Трябва да ги осъзнаем тези неща. Умът ни трябва да бъде бистър, за да може все повече доверието ни в Него и посвещението ни все повече да бъде свързано с Него. И да стоим на думата Му.
и да продължава да се грижи за нас. Понеже Той обещава, всяка ваша грижа възложете на мене, защото аз се грижа за вас. Дори когато се грижим за себе си или за някой друг, без Господа, ние се изморяваме, защото не вярваме и не възлагаме всяка наша грижа на Него. И затова се изморяваме по някакъв път. Но когато вярваме, че всяка ваша грижа възложете на Него, тогава подновяват ни са силите. Силата ни е Той. Той започва не само да се грижи за нас, и да се грижи чрез нас за други хора. Защото упованието ни е силата на Господ в нас. Колкото уповаваме в Неговата сила, толкова повече ставаме силни. Колкото уповаваме в Неговия живот, толкова повече живеем и Той е изобилен живот. Аз дойдох да давам живот и Той е изобилен живот. Това искам да ви споделя и ви благославям да бъдем разумни, да бъдем мъдри. Защото крайна сметка тук не се касае само за нашия живот. Тук се касае дори за нашите внуци, за нашите деца. Защото последиците, животът, който ние живеем, това влияе. На децата ни оставяме добро наследство. Словото казва, че родителите са дарители. Те буквално оставят наследство. Наследство, начин на живота си. И ние трябва да оставим добро поколение, добро наследство след нас. И това е Христос. Това е по-ценно. Има хора, оставят коли, къщи. Това е хубаво, не е лошо. Но да оставиш Христос в децата си, в внуците си, ти си най-мъдрият човек, най-разумният човек на земята. Най-богатият човек. И затова трябва да пазим сърцата си. Сърцето ни, запомнете нещо, сърцето ни не е наше. Той е за Господа. Той трябва да го управлява. Той е Негово. Той не принадлежи на нас. Ние не принадлежим на себе си. Но на Господа казва Словото. Каквото си иска, Той ще направи с нас. А Той, когато прави нещо, Той го прави винаги най-хубавото, най-доброто за своите деца. Той го прави. Той знае кога как да го прави. Знае да се грижи. От опити ви го казвам, защото съм пробвал с моя усилие да се доверя със себе си и съм се провалял. Но когато съм изчаквал Неговото време, Той го прави. Уникално. Изкарат от бунището. Той, понеже е досега възстановител на досегашни развъди. Изкарват от бунището. Знае как да те облече, как да те нахрани, как да утеши душата ти. Как да зарадва сърцето ти. Знае как да се грижи. Както вие се грижите за децата си с такава любов, ги чакате от училище да дойде, да ги нахраните, да ги обличате, да ги пазите. По този начин Той е същия. Дори по-грижовен от нас като родители, да ви кажа. Той е по-грижовен. Майка и баща, ако ти си остави, той няма да те остави. Ти цял ден не си с детето си в училище, но той е там. Той пази детето си. Някой дете е наръгал. Онзи ден говорих с брат си, той ми разправя, че някой дете е наръгал някой дете в Холандия с нож. Но Бог пази децата ни в училище. Както нас, така и тях. Бог ни обича. Това исках да ви споделя. Бъдете благословени.